Детски комплект в две части. Блузка от тънко памучно трико с напръскан надпис и клин с надпис в предната част на кръчето. Комплектът се предлага в 3 прекрасни свежи цвята. Зелена блузка с по-тъмно зелено клинче, светло розово с тъмно розово и лилаво с тъмно лилаво. Размерите, в които се предлага модела, са от